Днес в студио 999 ще видите. Преминава в студиото е комисар Кирил Хаджи Христев, шефа на местната полиция. Днес попитахме гражданите и гостите на Смолян кой харчи повече пари, мъжете или жените. Виждеш какво пише тук. Посрещнете водещия Марин Милашки. Здравейте и добре дошли в студио 999. Единственото предаване, в което водещият е честен до престъпност. Просто защото няма друг избор. Аз съм Марин Милашки. Започваме. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Драгомир Михайлов, репортерът на предаването с трите деветки. Днес попитахме гражданите и гостите на Смолян кой харчи повече пари, мъжете или жените. Получиха се интересни отговори. Вижте анкетата. Кой харчи повече, мъжете или жените? Ами в момента жените търсят богатите мъже. Повече пари харчи той, който ги има. Принципът е така, да? Да. Ако ги нямаш, няма да харчи. А, жените. Жените определено. Защо смятате така? Ами защото мъжете ги печелят и ги страдат да ги харчат, а жените харчат без да се замислят. Смятам така, защото те са по-претенциозни към това, което купуват. Да ви питаме според вас, кой харчи повече пари? Мъжете или жените? Рядко се да намериш жена, която да се премери с по-елементарни нещица. Ами, дигна много таксата. Да. Едно време за напаничка. Ще искат 20-30 лева, скъпичко е. Всичкото скача спрямо тоягата, бе, човек. Ако нямаш нищо в джоба, кой ще харчи? Това е положението. Кой как му дойде това? Нямам идея. Той сега вече няма много пари за харчане. Те младите хора са безработни. Не знам. Жените, разбира се. Защо смятате така? Ми, защото е така. Не искам да ме снимате, не искам. Добре, ма снима, добре. Благодаря ти, Драго. Всеки път ме изненадваш. При мен в студиото е човекът, когото всички познават в Смолян, комисар Кирил Хаджи Христев, шефа на местната полиция. Добър вечер, комисар Хаджи Христев. Задавам ви един малко различен въпрос като за начало. Кажете, кой харчи повече пари в Смолян, мъжете или жените? Трудно мога да кажа, тъй като си има и жени, които харчат, и мъже, които харчат. Зависи от това какви пари разполагат. Но жените по принцип, като разполагат с пари, по-бързо ги харчат. Така между пръстите заминават там. Да, при тях така магазините по-лесно им прибират парите. Шопинг манията е доста разпространено понятие. Нашето предаване се казва студио 999. Знаете ли какво означава за Смолян 999? Преди малко разбрах, че това е средната надморска височина на града, който се намира. Никога не бех се замислил. Но аз поне съм от квартал Усто, знам, че там е около 900 метра, на Соколица около 1000 метра, така че наистина средната височина на надморска най-вероятно е толкова. Това беше единството нещо, което се очудихме, когато дойдехме и ние в Смолян. 999 просто ни грабна. Добре, нека да поговорим нещо по-сериозно. Всеки ден четем пресата и новините, които четем за престъпност са на някои са му откраднали чистачките, на друг са му щупили огледалото на колата. Това ли са най-сериозните престъпни деяния, които се извършват в града? Аз мога да кажа, че от дълги години в града нямаме престъпления, които са свързани с организирани престъпни групи. Много години, вече 12 години, нямаме взрив в цялата област. Нямаме престъпления, извършени с употреба на полицейски униформи. Нямаме тежките престъпления като грабеж. Или ако имаме такива, те са рядкост в годината 1-2. През тази година от началото имаме, за съжаление, 2 изнасилвания, които така не бяха характерни за нашия регион, но пак мисля, че това е по-скоро такива епизодични случаи. Бяха ли разкритите? Разкрити са, да, и двете са разкрити, водят се досъдебни производства. Структурата на криминалната престъпност в Смолян и в областта
я обуславят предимно кражбите. Това са кражбите на имущество, домовите кражби, кражбите на цветни метали. Но през тази година, 6 месеца, които изминаха, ние и там имаме спад отново в бройката спрямо миналата година, първите 6 месеца. Броя на кражбите. По броя на кражбите. И радващо е, че също така и увеличаваме и процента на разкриваемост на тези престъпления. Какъв е той, ако може да вметнем само? За първото 6 месеца е над 50%, което нарежда на едно от първите 3 места по разкриваемост в страната. Единствено, кражбите на черни и цветни метали бяха завишени като брой през тези първи 6 месеца, които те са около 70, колкото бяха през цялата миналата година. Но пък там е един голям процент, около 80% разкриваемост. И се чувства явно хората, които бяха задържани и образувани досъдебни производства спрямо тях по тези кражби. Едни са в затвора, други са в досъдебна фаза. И последните 2 месеца така отчитаме спад и в тези кражби. Не свършиха ли тези цветни и черни метали? Постоянно всички говорят, че вече няма, но се оказа, че има. Както и се изрази министъра на вътрешните работи, господин Цветан Цветанов, в някои региони, както е Смоленския, икономическата криза, голямата безработица е предпоставка също да се извършват такива кражби с цел хората да се набавят по този начин парични средства. Така че, може би, промените в закона за изкупуване на тези черни и цветни метали ще доведе до положителна промяна към това да бъдат по някакъв начин ограничени тези престъпления. Казахте, че сте в челото на ниска престъпност и на разкрити престъпления. От колко години област Смолян е в това чело? Днес четох, например, в пресата една таблица на България, в която наистина пак се доказва, че Смолян е в това чело. От колко години е така? Аз съм от 22 години служител на тази дирекция и от 22 години винаги Смолян е била в тази челна тройка по разкриваемост, а винаги е на първо място по най-малко брой извършени престъпления на територията. За първото 6 месеца тази година престъпленията, които са извършени на територията на област Смолян, представляват 0,55% от общо извършените в страната. В цяла България. Няма цял процент. 22 години казахте. Кажете, какви са ежедневните и най-често срещани проблеми на полицията? Какви хора идват и с какви оплаквания? Идват хора с различни оплаквания. Като започнем от това, че не могат да се разделят земята или пък някой е завзел 15 см от съседа, от оплаквания за хулигански прояви, оплаквания за нарушаване на нощната тишина, оплаквания за тинейджери, които по един друг начин се събират на дарени места и хората негодуват, че това са районите на читалища, районите на детски градини, на училища, особено в летния период, когато те са във ваканция. Оплакванията за кражби, извършени на имущество. И, както казах и тази година, като стигнем и сигнали за подадени по-тежки престъпления, като изнасилване. Да, той оплакване за силна музика, например, горе срещу читалище Христо Ботев имаше дискотека. То и отзад, и отпред хора, които живеят, така че то винаги ще има такива оплаквания. Много зависи къде се намират тези увеселителни заведения, защото тук и терена е такъв. Има случаи, когато самата музика не е обешумено заведението както трябва. Децибелите среща стените на по-високите сгради или които се намират на по-високо и веднага се получават оплакване. Ние предупреждаваме съответните управители, собственици на заведение и се опитваме да бъдат доволни и едните и другите. Един е да се върти търговската дейност, а другите пък да могат да се наспиват, да отидат на работа утре сутринта бодри.